Sáško! Čo to je sveta? Čakaj, nič to nekočujeme. Da som. Nemi sa smete, Nogo! Kako? Kako? Нещо ми изчезна гласа. Ага. Викай, не искам да ми се смеете, съжалявам, човек, не мога. Ама, май аз ще бъда духа в днешния клип. Здравейте всички, аз съм Shadow Fox и Shadow Hex. Аз съм Gothic Hex. И в днешния епизод сме призраци. Да му еба майката. Гледай, гледай една схема. Стой там отстрани, гледай само. Трябва да се доверявам се, че ще се чуи. Наркоман! Наркоман! Това ще е толкова добро! Това ще е толкова добро! Здравейте, пекинещчета мои! Преместихме се в ново мазе. Какво? Викам, здравейте, пекинещчета мои! Вой! Какъв е този грозник? Защо си такъв грозен? Тук сме... Чакай, една секунда! Добре, вече всичко е наред. Всичко е наред, живота е хубаво. Тук има ключове. С тези ключове отключваме вратата. Тук имам дневника. Вземи фенерче. Готио, вземи задължително на фенерче. Това след това са тронг флашлайтовете, нали? Да. Чакай малко. Къде ти е то? Васимон! Гледай го, скъпаля! Това ме стръс на полиолите! А, тя отвори врата! Това е реалистично. Ей, тук отвори врата, бай! Е, тук, отвори врата! А, верно, та врата отвори. Тя е готвач, готвача да знаете. Чакай да видя за фингърпринтове, стойте! А, пускам тока, пуснах тока. Добре. Здравей всички, аз съм радио хоста 40. Свири! Ало! Пенке! Ама, а, пет! Имаме в левел 5! Добре! Да. Имаме в 5! Аз отивам да взема това за да спра колата. Така, тук има ключе за колата, чакай. Няма фингърпринтове! Тука. Чакай, имаш ли COVID? Я да видя температура. Значи, готю! Имаме първи евиденс, който и имаме в левел 5. Добре, тук е Хитлер! Има Хитлер! Какво? Какво? Не. Между другото, то килер не може да се мушнеш, трябва друга да се крием. Така ли? Да, килер е запушен. Минус! Значи има и дъх. Да, значи има фризинг, стой, излизаме. Добре. И също чакай, тук мисля, че в тая стая има килер. Значи, слушайте, имам лоша новина! Има шанс да са близнаци, ако са близнаци са два духа! Какво? Това е възможно? Да! Ако са близнаци, трябва да говорят! Така че трябва да говорите! И трябва да имаме Dots прожектор! Така, аз имам... Вокс, вземи статив и камера, видеокамера ни трябва! Пак се развириха бързо! Трябва да действаме! Аз взех видеокамера, ето я! Пред тебе, Фокс! Айде бързо, че ще входа на хънт! Имам фенерче, имам термометър, имам такова да се говоря с тебе. Готик, вземи книга от тук, трябва ни книга да бъде поставена. Според мене не са близнаци, тъй като само в гаража дават шум. Аз мисля, че разкрих как са умрели те. Нещо колата... Катастрофа! Да... Затова вече толкова много я мразат. Аре, махни. Така. Оп, сложи ти статив. Стой, камерата служи. Да, снимам камера. Е, що не я сложи още в колата, бе? А, то може ли? Може. Готик, остави книгата. Остави я вътре. Къде? До това. До зеленото. Е, тук, пред колата, човек. Не. Кво направи, човек? Що му взе книгата? Стига, че нямам фенер, страх ме. Връщам с камерка. Хвох, тя се спауна, стой малко! Тя се спауна! Какво? Така ли? Спауна се! Стой! Сериозно ли? Точно си викам, няма какво лошо да стане! Буквално! Визи! Човек, само както си се изведеш. Аз нямам фенер, да знаете. А чакай, тя не хънтва, така ли? Просто ви излезе и ви казва здрасти. Просто се спауна, да, ама аз няма видях, ама се изпиш... Стреснах се! А, къде е статифа? Ето го за тебе! Ето го бе, Фокс! Тук е много студено.
Аре бързо. Аз май направих грешка. Май направих грешка, като се фърлих фенера. Стигал си пях, бе. Никога, никога без R. Добре, са. О! А, Фокс, изгаси фона, става тока. В гаража. Защото не трябва да има. Има нормалния фенер. О, активист, то е 7. Стойте. А, трябва да гледаме определено време дали няма да мине през след това, дето свети. Ето мина! Мина! Ето го е! Ти ми даде готова! Как притърча? Чай сега, какво саме? Доц прожектор ли? Да, он е. Добре. Имаме фризинг температури и доц. Трябва да правим снимка на него. А, аз ще направя снимката. А, трябва да го смъджнем. И да го снимаме. Да. Олеч хора, ви. Аз ще смъджвам. Така, аз смъджвам, може да се изравняваме. Аз приготвям снимката. Еми, готик, според мен е да се молиш. Не от гадните духове, така че ще се справим. Предсискат пари тук да му беше добър ревенант. Аре, че ще получа инфаркт преди да сме излязли. Тя да, ще получа инфаркт от тебе, човек, само крещиш. Оп, така влизаме. Приятелю, аз идвам на гости. А, мокри бе. Тук е минус 7. Как беше онова? Това е много студена, човек. Как беше? Блъди Мери, появи се! Блъди Мери, появи се! Are you три here? Три пъти трябва да кажеш. Трябва три пъти. Блъди Мери, появи се! Are you here? Покави се! What is your name? Той не иска да си говори с мене по радиото, между другото. Ама той мъж бе, Джон Томсън. Или Джонсон Томсън. Не знам. Are you a man? Джони Браво! Пусна чешма! О, снимка! Снимай! Сега ще направя снимка! Мръсна ли е? Ей, мръсна вода! Снимай, мръсна. Снимай! Бле, да, мръсна вода, той не си измил чиниите тук. Джони, Джони... Йес, папа! Смъчвам го! Писука ми това! Не! Спауна се само! Той ме прица... Той ме прица към метъра! Що не го снима, бе? Аз мисля, че хънтва! Ей, жена гадна! Аз мисля, че хънтва! Жена! Мене ме беше страх! Аз дори не го видя... Е, сега! Айде, някой умря, нали? Не умрял! Не. Спауна се! Аз съм направих снимка, ама... Снимах, ама... Стой! Нищо не стана. Не, Фокс! Не се видя, аз дори не го видях. Ама аз дори не го видях. Ама той вляво се спаунва, бе, що снимаш надясно? Къде е? Така ли? Вляво ли спаунва? Е, там, до лопатата! Ааа, аз тук не знам. Еми, гледай! Ооо, Джони, Джони! Не стига, че Джони, грешна! Джони, Джони, yes, папа! Eating sugar, no, папа! Папа! А, Годи, осветни по-добре! Това, кое е прът като, това е цял прът, бе, човек! Леле! Баба Яга! Това е проблем! Тичай насам, Готио! И тихо! Тичам, тичам! Нащо от мен! Съжалявам. Съжалявам, приятелю. Снимай го, снимай го как е умрял! Оле не! Не, виж му главата, той човек, той му щупи врата, виж го! Оле не! Какво му се случи врата, той направо му... Виж го, виж го! Направо му разгуби главата. Излизаме! Излизаме! Бързо! Стой да видя дали го снима. Е, Фокс, жената не го е снимал. Но... Чакай малко. Не само видях. Само видях как се отваря шкафа. Смъжнал съм го. Еми, това е. Дай да си ходиме, че с тебе ще умрем. Не ти имам доверие. Еми, кочка. Еми, това е Shadow Fox, е жив и здрав, да, ама... Малко му разгубиха главата. Фокс, какво става? Жив, жив и здрав, да, да. Жив и здрав. Жаба, жаборана... Дженифър Робинсън! Сме в някакъв... Не, някой тръгна да казва Г. Някой тръгна да казва Г, ама не. Готио, искаш ли да си говориш с него? Лесен е тоя. Чакай! Защо взехте всички фенерчета? Дайте ми на мен едно. Вземи то големия. Този път сме на някакво по-модерничко, виж. А, там е любимата къща, там е любимата. Фокс, тука. Обикновено, обикновено е спалнята. Добре, тая врата не сме я отваряли ние. Да. Да, така. Я вижте за Fingerprints. Fingerprints? А, да, готви, я виж.
Да, на вратата. А, нищо, нищо не виждам, брат. Само не свети фенерта. Зелени са, по принцип. А, не, не са. Не виждам зелено никъде. А, добре, затваряйте вратите да винаги. Или може и да не отворя вратата. А, не, аз врати не затварям. Аз няма да затварям вратите зад мене. Това със сигурност няма да направя. Никакво търсим сега в момента, освен джъмпскерове. Дайте да пуснем тока първо. То отиди в мазето. Шипли си в мазето, бе. Я вижте за Ouija board. Фокс. Има ли някой в мазето? Виж за Ouija board, Фокс. Има ли някой в мазето, бомбията? Не знам. Ама чувам някой да пъшка оттам. Аз не слизам. А, чухте ли го? А, аз чух някой да пъшка и сякаш нещо изтропа е тук от тази спалня. И аз чух нещо да пъшка. Вратата! Вратата се затвори сама! Виж за... Виж за отпечатъци, бързо! Ми, не виждам нищо по тази врата, честно казвам. Няма. Изгасна тока. А не. О, не. Чуваш как пъшка? Няма някой... Чувам! Чувам! Човекай! Кова е гама накарахте да игра, страх ме бе! Значи слушайте, сега трябваше да отида до туалетната преди да снимам този клип. И сега ако омажа гащите на клип, няма да го преживя. Абе, има някой да левел 5-6. Кво има? Аз няма сега така, що правите си. Този е бая агресивен! Има шанс да е демон, между другото. Защо е плана? Защото го чухме 10 пъти, бе, Фокс! Така ли? Къде? Горе! Оле, виж, то пише, че трябва да се вземе кръст, бе! От вътрешната страна, виж. Няма отпечатъци, няма. А! Да, фризинг температури. Да. Я стойте малко. Няма ли Ouija board? Майко, човек. Отивам да взема една видеокамера, за да следя за ghost orb-ове. Я и тук фингерпринтове, виж дали има. Една това, тук. Не виждам аз. Ghost orb-ове! Ghost orb-ове! Фокс, виждам ghost orb-ове! Има ли? Да. Как? Как ги видя? С камерата! Е, тук в тази стая! Ааа... Той е в гардероба! Добре... Стойте, излез! Ай! То е нещо бутна! А температурите как са, бе? Студено ли е? Да му хвърля ли един кръст? Е, да му хвърля един кръст? Беше минусови по едно време. Сигурен ли си? Да не е температурата това, ама не вярвам. Ай, на тема! Значи е ханто! Ако има фризинг температури... А, да! Защото има и ghost orb-ове! Да. Добре, сега какво трябва да направим с духа? Кръсификс, трябва да му фърлим кръста вътре. Да бе, аз носа кръста от самото начало съм... Ама бе, трябва да уитнеснем ghost event. Ама трябва да го фърлиш. Трябва да уитнеснем ghost event. И трябва да скейкнем ghost hunt. Ами... Айде! Добре. Значи другия път като на подгони, аз влизам с теб в гардероба, защото ти си по-дебел, той ще избере теб. Аз имам кръст, къде да искам да хвърля кръста. Аз такова всеки е най-добре да се крие вече. Там зад радиото? Ми май да, ама е много близо. По-скоро в мазето. Да. Мазето. Не, тука. Пуснаха някакво радио, чувате ли го? Так, тука е. Давай, тука. Хвърли кръста! Я, ти отиди да го изключиш. Не, мерси, аз не искам да го изключвам. Дали ще го взяде? Хвърлих един кръст вътре. Добре, мечка страх мене, да. Ало? Добре, справя. Ето, хвърлих тук кръст, тайко. Така ли работи, просто един кръст? Трябва го изяде, да. Да му сложа ли на леглото? Но това, ако се спамва тук, може да се спамва от другата страна. Може. И сега какво трябва да стоим тук и да... Ай! Ама какво? Той не е в стаята обаче. Дали? Да не е в кенефа. Абе, в мазето се пъшкаше по-рано, аз това ви казах. Я, Фокс, ела! О май гад, толкова ми спира, къва, кога отиде вътре, бе? И какво правим сега? Диме, зад нас виждам!
бе, нещастници! Абе, махни бе! Тук... Шт! Излизаме ли? Да, а. Мат, спис. Включи тока, стой! Стой да включа тока! А той е включен. А гнома къде е? Не знам. Гноме, умре ли бе? А, ето гнома! Гномика 47 е тука. Аз исках да изкоча с писъка му. Не можа да пора. Стойте, лата към... Добре. С Богом! Той е някакъв прогеймър обаче. Та врата някой има... Не. Аз мисля, че това сме ние бъдещите призраци. Ясни гърпето е, виж. Не виждам пръстови отпечатъци по тази врата, да знаеш. Сашко! Чао. А, я седам при вас. Спалва се точно на вратата. Уж, право в лицето ми. Така ли? Аз дори не го видях. Право в лицето ми си цъка. Да, точно слезе долу и се не спална. Фокс, точно на вратата. Да, отворна е вратата. Точно на входа на вратата се спална. Е, тука пред леглото. Е, тука. Аз не влизам. Ами... Аз също не влизам. Отивай за кръста. А, не, аз не знам какво правя, в смисъл... Готио, нали искаш да си имаш? Ходи за ми кръста. Давай. Къде е тоя кръст? Ми го сложи на вратата. Бързо бе, ще имам. Пред леглото. Пред леглото! Къде? Да. Е, тука на... Е, тука на... Тука. Не. Къде го... Чакай. Да. А, гръбнете го ми, бе. Е, тука се спауна. Изсъхни! Пожавам ти гъбички на ногтите. На краката. Джони. Някаква... Не, Дженифър Робинсън. Дженифър Лупес. А, Робинсън. Джей Ло. Чаешен. А, мята книги. Виж, чакай. Давам му една чаша 100 по чайче за хубав и успешен ден. Аха. Ааа, да ти падат ногтите от краката! Ние сме го изпълнили, бе. Ама защо не ни дава, че сме се измъкнали? Са, като я видите, добре, не бягате! Като я видите, не бягате! Който избяга... няма да казвам какво да не види. Добре, с други думи, като я видя... Като я видя, затварям мазето и бягам надолу и видя... Не. Така, така. Като я видиш, ще изчакаш да ме Чай, види мене. Ама стой до мене, аз ще направя фото, се чули. Ай, Чай, аз бил назад и гледам просто. Аз съм... Сам за сира съм тук. Стой! О! Не я виждам. Къде си бе? Не я виждам. Ето я! Натема! А, натема! Бако бях аз бе да ти изсъхнат краката! Пак Фок се умря! Аре да се чупиме готово бързо. Бак му щупи врата. Чакай, че съм уморен бе, човек. Много ме е лошо, в смисъл. Майко мила! Щяхме да изсъкнеме! Щяхме да изсъкнеме за малко! Хайде! Всеки път не го паща всяк това. What? И не се е минала мисията, еба си! Как? Ай, живи и здрави! Как? Как не се е минала мисията? Не знам! Не знам! Избягахме, нали, на подгони, видяхме ги! Уж, не знам! Еми хора, аз смятам това да е края на този епизод, надявам се, че ви харесва. Следващия епизод ще играем на тази игра с кръгчетата. Окей, хора, абонирайте се, лайквайте и ако искате още фосфофоя с тея двамата. С третия дух. Шада, с третия. Да, ако си още фосфофоя, да ударите лайк бутона, нека се стигнем 5000 лайка и от мен, чао.